Добре, ние сме и бати убийците тук, бе. Гледай, какво става, бе? Това бургарска няма толкова... Какво ги страха толкова тия хора, бе? Гледай. Добре, жива верига. Не е да. Напомня ми на полицията, че работи за народа. Че получава парите си и заплатите си от нас. А не от тези, срещу които протестираме и ние. И вие би трябвало да протестирате, тъй като вашето положение не е по-добро, отколкото нашето. Използват ви като маши срещу вашия народ. Използват ви като бухалки в ръцете на крадците и на предателите. Единственото правилно нещо, което може да направите, е да се присъедините към народа. И другия вариант е да останете в историята като едни предатели. Защото това историята на никой не прощава. Историята никой няма и да подмине. Затова предлагам ви да се присъедините към нас, да се присъедините към нас и да покажете солидарността си към народа. Народа, който, към който вие имате доста грехове. Искам да ви кажа, че Британската империя не е дала колонизирания индийски народ да протестира на гражданско неподчинение. Само българската полиция ли е по-лоша от колониалната британска имперска полиция в Индия? Тъй като това, което се случва в една европейска държава, е недопустимо да се използват полицейските сили срещу народа. Не би ли ви омръзна да ви използват срещу народа? Вашите деца да не би да са на по-добро положение от нашите. А, 100%. Вашите деца да не Какво ви обещаха? Какво прехвърлят ви едни трохички? И вие утре ще взимате. Положение, че вие заслужавате много повече и много по-големи заплати, които се дават в една държава на Европейския съюз за полицаите. Те ви хвърлят едни трохички и ви използват като бухалки срещу народа. Ай, гора, магистрат, да? Айде. Айде, гора. Дигнете се ръцете, ай, мирно, тихо, тихо. А крадливото племе в парламента си прави каквото си иска за тях, що не ги е спричите. Трябва да застанете с народа, а не против него. Чай шепа да ни кажи. Ние сме от една страна. Тези, които ви настройват срещу нас, са крадци и измамници и вие трябва да ги арестувате. А не да изпълнявате техните незаконни заповеди. Защото рано или късно за всеки ще има възмездие. България един ден ще дойде нормална власт и всеки, кой който е направил, ръката ще отдаде на всеки му дължимото. Ама те, първо, преди да са полицаи, първо са хора и на следващото място са българи. Чак тогава са полицаи. Затова ви трябва да изберете какви сте. Хора българи или наемниците на режима. Така наречената полиция. Защото точно така. Точно така излиза. Че вие сте наемниците на режима. Ние сме престъпници. Не, ние не сме престъпници. Ние сме хора, които търсят свободата си и са изправени срещу други хора, които също са им отнета свободата. Нямат достатъчно силна воля и характер да се противопоставят на настоящото положение и изпълняват заповедите, за да може да остане статуквото. За да може техните деца да избягат, както и нашите. За да могат да говорят с децата само по скайп. За да могат да се чудят в кой джоб да бръкнат, когато трябва да се платят тока. Ето за това да използват вас срещу нас. За да може и вие да сте зле, и ние да сме зле. Това е положението, приятели. Имаше достойни полицаи във Варна и в Перник, които свалиха каските. Дали вие ще сте достойни или недостойни, от вас зависи. Ние ви гарантираме, че вашите деца ви гледат в момента и ще ви видят, както и вашите роднини и вашите съседи. Как ще ги погледнете вие в очите, след като сте извършили това предателство спрямо България? Ние тук не сме по наше желание. Ние сме по желание да сменим тази система. Тази система, която мачка вас, не по-малко от нас. Колко е заплатата на един полицай в Европейския съюз и колко е вашата заплата?
как преживявате ви с 700 лева? Много добре знаете, че вие получавате едни трохички, а полицията е натъпкана с едни костюмари, които абсолютно никаква работа не вършат, а хората, които сте на улицата, ви използват просто като бухалки. И ви, после ви свърлят като бръсни кучета и накрая си измиват ръцете, че ви сте виновни за цялото положение. Това е положението в България. Хората, които сте на улицата, обикновените полицаи, ви използват като мъши срещу народа. А тези костюмарите, които седят горе по кабинетите, нямат нито един осъден престъпник, нито един осъден политик, нито един осъден наркобос. България е на последно място по свобода на словото. А тези заповеди, които изпълнявате, са причината за това положение. Затова нормалното и най-нормалното в момента е да застанете на страната на народа, а не на страната на поробителя. Те искат, ма не им позволяват. Въпрос на воля, въпрос на идеали и на принципи. Както казах, преди да сте полицаи, вие сте хора и българи. Но за вас, ако това не е толкова важно, вече хората да имат право да се направят изводите за вас. Единственото правилно нещо е в момента да допуснете гражданите да отидат, където им е разрешено да ходят, където си искат в България. Тъй като България не е колония, България не е поробена, България не е под робство. И ви в момента изпълнявате това, което са изпълнявали за птиетата по време на турското робство. И е точно така и ви много добре го знаете. Вие не разбирате ли, че нарочно в момента са ви поставили в такава колона, защото те искат, те желаят, те неистово желаят да окървавят този протест. Затова са ви оставили тук, за да можем ние да се опитаме да ви пробием и после този протест да бъде окървавен. Вие да бъдете използвани като мъши в ръцете на тези, които ни мачкат. Мачкат и вас. Зато и направиш. В момента е една провокация от полицията. Провокация спрямо народа. Само че полицията трябва да застане на страната на закона. Защото закона е този, който ви трябва да изпълнявате. А не заповедите на едни престъпници, които трябваше отдавна да са в затвора, а пък щом не можем да ги вкараме в затвора, трябва просто да изтекат в канализацията, където им е мястото, или да бъдат заключени по зоологическите градини. Дайте надолу на кавия Сливена, пеша. Да, добре, пеша, може ли да се движим? Да, пеша. Има банкет, пеша, да видим сол, искаме да се разходим. Като каза, че не мога. Много хубава кавия Сливен, дячета, тайна. Значи не можем да отидем пеша до Сливен, така ли? Какъв е проблема? Защо не можем да отидем пеша до Сливен? Пеша, няма да ставаме тук на магистралата. Няма да пушаме, пътя просто се минаваме. Е, това е провокация сега в момента от полицията. Полицията иска в момента да стигне до сблъската си, обаче това нещо няма да стане. Ние няма да направим така, че да има сблъсъци и да приключи всичко. Ние ще бъдем тук всеки ден и това е ясно, че ние никога няма да ви подкрепим вас повече. Ако питате всеки един тук какво мисли за полицаите... Не тук. Ако питаме всеки българин какво мисли за полицията, дали ще има 2%, които вярват в нея? 2% едва ли ще има? В Франция няма нито един полицай да се намеси. Просто хората си... Е, това е. Наемниците на режима спират протестите. Са се зададе някой отговори ли ти? Нито един. С каменни лица. Само гледат с каменни лица. Колко ви е заплатата вашата? Кажете честно. Не знаете колко получавате? Не е много, не си го казвам в лош смисъл. Малка е, нали? Добре, вие не сте доволни от заплатата си, обаче спирате хората, които реално протестират за да се увеличи вашата заплата. Защото ние това, което искаме, е смяна на системата. Смяна на системата означава изкарване на крадците,
които са доказани крадци, които ограбиха България последните 30 години от политическия елит. Тоест да дойдат нови хора, които да се опитат да оправят държавата. Ние не искаме да правим подмяна с нова политическа партия. Когато подигнаха обвинения срещу вашите колеги в Харманли, когато потушиха бунта, което трябваше да се направи, ние изпратихме адвокати на вашите служители да ги защитят, а не МВР. МВР се обяви срещу вас и започва да повдига обвинения на вашите служители. Ние бяхме тези, които изпратихме адвокати да запомагат на вашите служители в Харманли, а не МВР. Така че както в момента ви използват, така и утре ще ви изплюят и ще ви изхвърлят. Ви трябва да покажете малко солидарност. А не бойна готовност срещу народа. Срещу кой сте готовни? Срещу кой е тая бойна готовност в момента? Срещу кой е тая мобилизация? Срещу кой? Братоубийствена мобилизация? Срещу кой? Срещу кой? За какво сте застанали така? Срещу кой са бити? Срещу кой? Срещу малките деца? Срещу жените? Срещу вашите съграждани? Срещу тях ли ще бити? Те ли са престъпниците? А престъпниците как? Защо са на свобода по всичките? Защо всички престъпници са на свобода? Защо в България няма нито един осъден престъпник? Защо няма нито един осъден политик? Не ви ли омръзна да ви използват само срещу народа? Няма ли най-накрая да се пренасочат вашите сили, защото не са малко силите ви? Правилно насока, където трябва да учите. Да предлагате престъпници, защото с 60 000 армия, полицейска армия в България, България трябваше да е най-спокойната държава не в Европа. В целия свят трябваше да бъде най-спокойната държава. А какво се получава? Всякаква престъпност и накрая мобилизация само срещу народа. Някой ли друга ли е така да са събирали срещу някоя мафиотска структура? Да са събирали ей така срещу някоя организирана група? Не, никога. Само срещу народа ви организират така. Само срещу народа. Защото тези, които трябва ви да ловите, работят за тези, за които ви дават в момента заповедите. Това е самата истина и вие много добре го знаете. Трябва да имате достатъчно воля, доблест, принципи, за да се противопоставим на това заедно, защото ние без вас не можем да направим нищо. Вие сте репресивната сила в държавата, имате оръжието и силата, може да се справите. Това е ясно. Ние сме обикновени хора. Сега им кажи да повторя две думи. Последните ти думи и до там. Полицаите. Да повторят последните ти две думи. Те не са ги чули. Те не са ги чули. Но както и да. Вие трябва да знаете, че вас ви използват срещу народа. И вие не сте нещо по-различно от този народ. И този народ не е чуш, а е вашия. Вие нали сте българи? Щом сте българи, това е вашия народ. Бойко Борисов им е казал, че им е казал сигурно, че ще ги уволнява и такова, ако не стоят. Те не искат, аз нали виждаш лицата им, те не искат. Но са ги наредили в редица срещу народа. Искат, да. Да живе в България, но живе в България. Кой е ръководителя на това нещо? Кой води това нещо в момента? Кой е началника? Божия дух. Никой няма да каже кой е началника на това нещо. Ние имаме право по закон за МВР да получим имената на началника на това нещо. Вие в момента нарушавате закона на МВР и ние искаме просто да научим имената на кой е началника. Има ли началник, няма ли началник? Организация има ли или анархия? Омерта. А чакайте, това не е мафиотска структура, това не е Коза Ностра. Няма какво да се крием тук. Това е, вие сте длъжни по закон да кажете, ето този човек ни дава заповедите, говорете с него, ако той промени заповедите, ние ще ги изпълним. Но вие, това срам ли сега в момента, което демонстрираме. А тя на петолъчката има подобление. Какво ще правим на тази петолъчка, бе, да ни се смеят хората? Си губим времето да играем хорца и такова. Карай, щом са го решили, няма да тръгнем по тяхната провокация, защото те това искат. Бойко това иска. Вие не разбирате ли, че Бойко това иска? Бойко иска да има сблъсъци, да може легално да използва силата и да потуши протестите, които са за нас, не за нас само. За вас и за нас еднакво. Ние протестираме за вас. Вашето положение не е по-добро от нашето, не може да го разберете. Вашето положение е дори едно от най-лошите положения в България. Поставили са в такова положение, че вие да нямате избор
освен да влезете в някакви схеми. Защото такива, тези заплати, които ви дават, са обидно ниски. Обидно ниски. Вие сами не можете да преживявате, камо ли да храните семействата си. Колко семейства се разделиха поради факта, че са дават такива унизително ниски заплати и хората нямат пари да си платят дори тока и се получават скандали и неразбирателства вътре в тези семейства. Колко деца живеят без майки и баща на отделни места поради точно тези причини, че ви дават такива обидно ниски заплати. Вие познавате се един друг, знаете такива случаи, много добре знаете. Знаете, че е истина. Еми... А къде искате да се? Аз съм усилен. Качвайте се на автомобил и се примирате. Аз по-мърсно да пеша да се. По магистралата ви казах, че пеша е забранено. Знам къде е следен. Така, приятели, виждате, наемниците на режима са наредени в редица срещу народа, както никога не са нареждали срещу престъпността. Те никога не се занимават с престъпността, тъй като престъпността е тяхно дъщерно образование. Виждате, че полицията е мобилизирана и то до един, на крак със всички, срещу народа. Защото господин Бойко Борисов искал да не го притесняваме на магистралата му, която бил построил, с нашите пари, които ние ще връщаме и които той открадна поне 80% от тях. Появат полицията срещу народа, наредили са ги в редица с цел да стигне до някаква конфронтация, но ние няма да допуснем никога да стигне до тази конфронтация и всичко да свърши. Нашата борба е мирна, като Махатма Ганди, и без оръжие и без сила. Защото да може да продължи дълго време. Ако бързо пригорим в тая борба, няма да можем да продължим и да постигнем крайната си цел. Затова тази седмица няма да успеем да явно да затворим магистралата, но другата седмица ще бъдат организирани блокади на пристанищата и летищата. Това е положението. Отиваме ли? Да. Ай. Сега не можем да тръгнем пеша, ние сме само трима. Трима човека от нас, трима човека. Вече сме само трима. Хора, ние никога няма да допуснем. Аз лично никога няма да допусна да стане конфронтация между полицията и хората. Поради една по обикновена и проста причина, защото ние искаме да постигнем нещо с тези протести, а те искат да ги унищожат точно по този начин. Да надискредитират, че и по този начин. Ние няма да стигне до конфронтация. Така че дори да сте наредени, дори вие да тръгнете да напровокирате, ние няма да тръгнем да провокираме и да стигне до окървавяване на протеста, защото ние не сме за един ден, ние ще протестираме дълго време и няма да прегараме бързо. Така, всеки ден ще е така, до победата. Живи България. Да живее България. Това е положението. Няма да се бием с полицаите, защото ще пригорим в борбата. Ще дискредитираме и каузата. Няма да стига до такива неща. Но, ето, виждате, блокадата на магистралата. Другата седмица ще ги изненадаме и ще се появим там, където не ни очакват. Ще ги изненадаме. Мисля, че каквото можем правим, ще се борим. Но няма, както и преди казах, ние следваме пътя на Махатма Ганди. Мирната борба без оръжие. Махатма Ганди е успял за 36 години, разбира се, да изгони Британската империя от Индия, от короната й. Чрез мирната борба. Това обезоръжава нашите тирани, които не могат легално да използват репресивните си сили, наемниците на режима, така наречената полиция. Виждате, останахме само двама пак. Срещу
един зод полиция. И явно сме най-опасните на света.